драги почитатели на YouTube. Аз съм Мария Иванова и днес ще снимаме и чаленче какво има в моята уста. Сега ще ви покажа един гост. Това е... Здравейте, аз съм Сантяго Златев. Днес ще снимаме, както ви казах, чаленче какво има в моята уста. Да започваме. Здравейте! Както сега той ще познае нещата, после той ще... После пък... Аз ще ги познавам. Това ще е първия предмет. Ето тук си държа нещата. Това ще е първия предмет. Играем по 7 неща да познаваме. Отвори устата. Не бяга. Ама не е широко. Не е широко. Ушни го. Това е... Нещо корал. Това е молив. Позна. Добре. Напълни ми вода веднага. Че не виждам нищо. Давай. Отиди ми напълни вода. С другия предмет. Напълни ми вода. Чакай. Отвори устата, да иди. Отвори си устата. Ето, това е следващия. Част от нещо. Затвори. Това е... Не знам как... дай. На другата страна ми го дай. Падна. Къде си? Къде си? Къде си, бе? Какво става тук? На другата страна. Не мога. Няма да. Сега ще го. Това е някаква счупена чиния, чаша. Не. Някакво стъкло. Не по... После ще ми го покажеш. Ето Здравейте. това е. Ау, не виждам нищо. Чакай. Косата ми пък. Какво? Без. Това е... Никак. Това е... От онези с мента за уста. Познавам. Значи до сега съм познал само две. Едното не го познах. Това е следващото. Малкото ми братче го направи. Саните! Познавам. Какво е? Топка. Някаква. Познавам. Надраскана с химикал. Познавам. Ето това е. Част пак от нещо. Вие ще може би да познаете. Това е пържени картофи. Някакви парченца. Какво е това? Пускай. Ще е после ще го. Не го знам. Ето, това е първо. Това е батерия? Добре, да ви покажа. Не е нещо толкова. Спиралата на мама? Не. Нещо на мама, ама не казвам. Последно път имам. Гланц? Не. Къде? Последното. Това е. Не. Придофия форма на крак. Да. На крак. На Мелиса. На куклата. Ви свършва. Извинете, объркахме. Червило. Не познавам това. Какво? Малкият ми брат вика.
част от стрелката ти. Тук. И на пръста. Тук. Това на пресата на мамо ли? Искам тук. Сега той ще снима какво има в моята страна. На същия канал. Здравейте отново. Сега тя ще познава предметите. Първият предмет е това. Ма дай ме го дадеш. Да се нашарай се колко е химикал днес. Не. Аре и голяма уста. Голяма, много, много, много. Позна ли какво? Отувам. Иван. Без пипане. Ту. Не, позна. Какво е? Ти. Отверката? Ответка, бе. Не. Не познавам. Следващия предмет е това. Иван. Тем ти това дай. Чакай. Много мириш. Тем ти това. Дистанционното. Това е колата на малко. Да, заповядай. Хайде отивай. Което не. Третият ми предмет е това. Да. Кой райс? Абе, не се бе. Извинете, но един пише постоянно. Ето го и третия предмет. Ало, кой Ау! райс? От сиропа това. С принцовката. Ау, да. Дай. Пази се от тук. Третият предмет. Четвъртият предмет е това. Чакай, пасме. Да ви покажа. Много голямо. Това ти е головката. Къде ти я намери? Това е на едно такова за джобен нож. Джобен нож. Следващият ми предмет е това. Не мисля, че ще го познаеш. Нямаш начин. Някаква лента. Не. Снимка да е. Да, ма на кой? Майта. Да. Познах всичко, бе. Не, още едно има. Ау! Ето го малкият ни брат. Слизай долу веднага. Айде како Нинка. Ау! Да, бе. Още два предмета. Значи. Тук го малкият ми брат. Ето го, вижте го какъв е кълпазен. Да не е. Петия, шестия де е това. Не. Дай. Дай. О, добре, тя не иска и без това. И последния ми... Добре, ще го видиш. Да, видяха го. И последния предмет, пази това. Ето това. Последния предмет е това. Чакай да дадем на кака. Батерията. И да, това са. Колко неща не познах. Не познах. Батерията е познах. Ами, биеш ме. И хора, това ще е всичко Сега- за този клип. Ще види. Ако не сте посетили моя канал в YouTube, аз съм Тяго Златев. Ще го приличам на нинджа. Ще има друг чалендж. Не знам какъв, още не сме решили, но ще има. До скоро. Кажи до скоро. Скоро. Дай ми